Здравейте! Сега сме с приложението CodeTown и ще видим как може да направим Варна едно по-добро място за живота. Макси, покажи ни как примерно сега може да влезем в карта на Варна и да променим градския облик. Здрасти, Ники! Благодаря ти, че съм тук за поканата и тръгвам да ти показвам. Идеята ни за CodeTown, която реализирахме в естонския град, по инициатива на общината за Тарту, беше точно хората да влизат на конкретни места в града и да си показват идеите. Твърде лесно е да сменим снимките на Тарту с снимки от Варна и сега мога да ти покажа реално как това би работило. Представи си, че ти си един градоначалник, имаш идеи в града да се случват неща и си поставяш едни зелени точки на местата, където си представяш. Добре, да виждаме една зелена точка, на която пише пристанище. Ами да, отваряме веднага. Зелената точка пише пристанище и се отваря едно пространство, където още няма кръчма, няма поставяни обекти, така останало е незастроено. Но това е място, което би могло да бъде по-зелено, място, където да се събират хора и да си почиват на пейки. Може ли сега примерно да сложиш тук няколко пейки? Може всеки с линка, без необходими, без IT възможности или каквито е, да отвори приложението на компютър, на таблет или на телефон и да почне да обзавежда това пространство по начина, по който си го представя. Добавяме, може би искаме да е малко по-зелено. Добре. Нека добавим в перспектива да има така повече дървета, по-малки, по-големи. Може някой различен така вид да има различни възможности. А ти можеш ли да избереш да има различни видове дървета, храсти? Да, това са библиотеките, които за сега са те са богати, но могат да бъдат допълнително обогатени. И в момента с екипа работим точно над това. С някаква характеристика самия храст, дърво, пейка, от какъв тип, вид са, какви са функциите? Това е точно следващото нещо, което разработваме, когато си избера една пейка. Да мога да цъкна един инфобутон и да видя тази пейка от кой производител е, от какви материали е, да има линк към сайта на производителя, да се виждат размери, да се виждат възможности. Има и някаква характеристика колко устойчива е тази пейка през годините? Има много, като видиш една пейка, може да има много интересни истории за тая пейка. Каква е дървесината, дали това наистина е дърво или пък е някакъв продукт. В момента се налагат... примерно тези пейки, които са с тънки летви и се чупят лесно от вандали. Тези тънки летви има една тенденция да се заместват в момента от един композит от дървесни смоли и оризови обвивки, които прави тази дървесина, която вече не е дървесина, но изглежда така и я прави много устойчива на вандализъм, на дъжд, на вятър, на слънце. И той са разни въведения, които за всеки ползвател би му било интересно да разбере повече. Значи ти работиш за това да направиш това приложение по-приложимо за Варна? За Варна, за градове аз го правя с идеята да бъде приложимо така, че една администрация, ако иска да събере идеи, заповядай и действай. Ако иска да събере идеи за конкретно място, с един брейнсторминг, мозъчна атака, бързо и лесно да може да събере идеите на максимално много хора. Представи си, че получи 100 идеи. От тези идеи може и 100 да не са супер идеи, ама представи си, че има две наистина хубави неща и тези две хубави неща, пък тя може да почне да ги тиражира, да ги сподели в социални мрежи, да ги разлепи като афишчета и по този начин да тества мнението, дали наистина хората одобряват нещо такова, дали не го одобряват. Прави ми впечатление, хората, когато комуникират с думи, доста често бързо стигат до някаква караница. Обаче, когато комуникират с картинки, подходът е малко по-интересен. На какво се дължи това според теб? У нас дали има повече индивидуализъм, който пречи за някакви общностни решения? Не познавам чак толкова в детайл, други народи, нации. За мен хората не са толкова различни, обаче едно е важно,
когато хората намерят начин да комуникират добре, могат да стигнат до страхотни резултати. Добре, как да запомня сега това нещо? Натискаш Publish Окей. и сега си задължен да дадеш едно заглавие на твоята картинка. Добре. Казвам тогава, че това е пристанището. По време на... можеш да го наречеш. На Коледа. 23-та година. Супер. И след можеш което да дам някакъв напишеш коментар. един коментар, да, какво си искал да покажеш. Не е задължително да го напишеш, но е много стойностно. Освен картинка, да се получи така един текстов коментар. Натискаш Next и тук можеш да дадеш твоите данни. Ако искаш обратна връзка, можеш да публикуваш имейла си, а не е задължително да публикуваш каквото и да е. Можеш и анонимно да го събмитнеш, да го публикуваш. Окей. И после? И после имаш възможност да си го споделиш в социална мрежа, имаш възможност да разгледаш какво други хора са предложили, имаш възможност да си смъкнеш, да си запазиш картинката при теб за спомен, имаш възможност да обикаляш на други места във Варна и да предлагаш други решения. Супер. Тук бих сложил и малко хора, защото да се види, че пред къщичката може да има опашка, зад къщичката може да има някой да продава. Изобщо като има хора на една картинка, как се става много по-красиво. То трябва да се върнем по началото, но има една такава специална категория, от която се слагат хора. Значи беше доста добър опит, благодаря. Много хубав опит, да, на мен би било приятно да видя пристанището така. Надяваме се да видим като цяло града ни е едно по-добро и приветливо място. Благодаря, Макси. Благодаря.